Френското предложение е оформянето на преговорната рамка, където влезе изискването за Конституцията, което е изключително важно и това е справедливото решение. Това е решение не в полза на България, не в полза на македонските българи само. Това е решение в полза на Европа, защото европейският подход. Но другата част, протоколът, който е съставна част от рамката, се изработва тук в България и Република Северна Македония. Моите претенции са били там, чух и вашите коментари. Аз очаквах повече от този протокол, защото в него са гаранциите и детайлите за другите въпроси, че френското предложение гарантира човешките права.